информация. Оставаме на същата тема за пожарите в Гърция, като с последна актуална информация за ситуацията там включваме сега професор Йоаким Каламарис, икономист и предприемач. Здравейте! Здравейте! Колко сериозна е ситуацията в момента, особено край Атина, пожара, който споменахме преди малко? Налага ли се евакуация на хора? Да, има евакуация на хора и са настанени на хотели, далече от пожарите. Пожарите са в разширение на 30 км някъде на три преградия. В момента оперират и са мобилизирани над 600 пожарникари, 12 самолета, 15 хеликоптера и около 120 автомобилни коли и пожарни. Има ли други райони в Гърция, господин Каламарис, където гори? В този смисъл застрашени ли са и курорти, където знаем, че почиват и много наши сънародници? Не. Туристически курорти няма, които да имат палежи или пожари. Тоест ситуацията за почиващите в Гърция към момента е спокойна, да все пак да успокоим всички, спокойна, които да възнамеряват да тръгнат към южната ни съседка за морската си почивка. И стискаме палци, разбира се, около Атина, с всичките усилия, които полага държавата да успее да се справи по-бързо с овладяването на пожара. Сега ние ви включихме... Трудно е, тежко е. Тежка е ситуацията. Разбира се, да. Ние ви включихме и за да коментирате една друга интересна тема. Стана ясно от публикация в интернет, че гръцките власти са успяли да съберат над 1 милион и 150 хиляди евро от нарушители, концесионери, които държат плажните ивици в Гърция. Как е регламентирано там, каква част от плажа трябва да е свободна зона и как успяха всъщност, как успя гръцкото общество със сериозен натиск върху властите да отстоят своите права да ползват безплатно плажната ивица? Вижте, не от сега това право, което гърците се възползват. Нормални, обикновените граждани. Просто оплакванията не винаги са били чути. И сега държавата намира като тази, да кажем, синергия между гражданите и държавата, като опция за събиране на средства. И защо не, когато има права от концесионери, би трябвало, ако те нарушат тези права, да се получават и санкции. Нещо, което в България не го виждаме. А така е наистина. Какво не имаше... Не мога да ви кажа нивото на събираемост, а? Да, какво имаше в случая? Казахте, тази тема не е нова за Гърция. Какво имаше особено дисциплиниращ ефект, така че да могат властите да се мобилизират и да си свършат работата, за да защитят интереса на гражданите? Четох, че е създадено и специално приложение, да, през което може мобилно да се подават устройство, да, сигнали. Да. Приложение, което се регистрира всеки един, не само гръцки граждани, и туристи. И това мобилното приложение не касае само нарушение на концесионери на плажови ивици, но и фрапиращи, например, цени нагоре на обеди или вечери на туристи. Ако има такива. А какво означава фрапиращи цени? Защото аз прочетох, че има сигнали включително срещу таксите за шезлонги и чадъри, които, да ви кажа честно, ми прави впечатление, че са доста по-ниски, отколкото в България, например. Поне на повечето места, където аз съм била. Да, вижте, в България е нарушена цялата инфраструктура и методиката
на туристическия продукт. Когато се говори за български граждани, не говорим за чужденци, и ще ви кажа защо. Защото чужденците се наслаждават на пакети, например 30, 100 евро на ден или 500 евро на седмица, all inclusive. Така че там не може да се коментират цените на обеди, на вечери или на сезлонгите, таксите. За тях е пакет. За българина остава полупакет. Тоест с някаква киндер изненада понякога. И затова виждаме, когато посещава Черноморие, Черноморието, с по-къс сезон, около месец, 40 дена, когато посещава Петзвезден хотел, доплаща допълнително паркинг, сезлонги, понякога, може би в повече случаи, затова има това равнопоставяне с гръцката възможност и реалност. А сега в ценово в Гърция е много рядко и трудно се рискува с цените специално за сезлонгите, защото ресторантите, баровете, съста от хранителната верига, нали? Те искат да имат приходи от консумация. От консумацията, а не от броя сезлонги. Да, тоест, и обикновено консумацията е обвързана с цената на шезлонгите и чадърите. Да, благодаря ви. Да. Благодаря ви за това, че се... И е нормално. Да, благодаря ви за това, че се включихте в предаването. Йоаким Каламарис, за усилията и успехите на гръцките власти в това да дисциплинират концесионерите в страната.